То откъде мога да го гона да го изям? След втория завой. След втория завой. Този защо скочи на спирачките? То защо... Ей, ще ти еба ти раджийската мамичка, ще ти еба. Оооо! 500 литра! Нещастната ти мамица да еба! Мамицата ти нещастна да еба, смотаняк! А, газ яко натира. Да, сега обаче ще сменим камиона, чат. Сега обаче ще сменим камиона. И ще отидем да караме камиона ми от Берген. Така, шофирай! Да. Сега ще ни струва малко пари, няма проблем. Този камион вече е на 40 000 км. Тук ли ни е ремаркето, не мога да видя. Чакай! Не съм готов! Да, ба, няма ми го ремаркето, което означава, че сега ще трябва да си таковам ремаркето. Моите ремаркета... Къде ми е късото ремаркето? В София ли? Бе прикачено ли? Чакай малко, аз съм объркан. А, да, директно го закачи! Е, бах ти якото. Мега файско. Така, значи дайте да си намерим първо работа. Работен пазар. Пазар за товари. Аз съм в София? Омага. Ай, то няма хуй курсове тука, бе, чат. То няма хуй... Мале, как не ми се кара от София. Аз мога се преместя да quick travel на до Берген, нали? Я чакай, аз наистина мога да quick travel на до Берген. Така, я сега да видим от тука. Работен пазар. 143 до... Знаете ли къде ми се ходи? Ходи ми се в Исландия. Имам 500 000, това не означава ли, че мога да си купа гараж по интернет? Чакай секунда. Закупуване на гараж, а така, в Исландия, Райкевик. Мога ли да купа голям гараж за 280 000? Да назнача шеф на този нов гараж, дилъри на камиони, чай да купим от интернет от пловдивското Волво. Е тия двата най-ефтини, купи. Го славяме в Райкевик. Назначаваме шофьори. А така, сега искам да отида на шофьори. Имаме много нови шофьори. То ще губи пари, бе. Няма значение, ще му дадем време. Дълги разстояния. Дълги разстояния. Тя Жулиета цака малко. Те са подигнали левалите, добре. Добре. И сега отиваме в гаража ни в Райкевик. Срещу 2700 евро. И ще караме в Исландия. Бах ти якото. И не е минало никакво време, не е симулирало никакво време. Много обичам да карам в Исландия. Айде чат, готови ли сме? Сенкон. А така! Чакай, не го целя добре. Човек, много, много е различен фова на двете огледала на камиона и това много ме дразни. Двете огледала все едно са закачени на различни места. Що не мога да закача ремаркето? Чакай малко. Аз съм много далече от това ремарке, май. Да? Чайте да смъкна хидравликите! Хидравликите да смъкна! Сега разбирам. Трябва да смъкна хидравликите. И тогава ще стане работата. Това го забравих, че го има. Ай, сега вече се мушкам. Друго си е. Сега ще караме късото ремарке днеска. Късото ремарке. Я да си харесаме някакъв конвой. Това пък какво е? Дюринг конвой. А, това е такова. Я да видим сега. Работен пазар за товари.
Да видим от Райкевик. Какви товари има? 200 000 евро. Мале чат! Исландия, Фарьорските острови, Норвегия, Швеция, Русия и Казахстан. Мале... Сирия! Ето това е курс! 7000 км до Сирия! Ето това е курс! Какво ще кажете? Караме ли го чат през цяла Европа? Но така не минаваме през Фарьорските острови. Имаме 168 часа да закараме курса. Уха! Имаме много километри в Исландия обаче. Айде, почваме го! Това е сериозен курс. Това отива за YouTube. Няма да има чалги. Мале, забравил съм какво е да карам нормално ремарке. Да няма нужда да се престаравам. Най-добрият симулатор в SimCube. А така, има ли симулатори в чата? Аре, карай, Педро! Ей, късо ремаркенце, покараме и ние с неоновия тир. Неоновия войник. Взимайте скутери за Сирия. Скутери ли ще карам? Значи това ще е лектовар. Ще трябва да кача тези осите, подемните. Колко дълъг ще бъде курса? 7000 км. Да, ама половината са фериботи, защото трябва да хванем ферибот от Исландия до Дания и след това трябва да хванем още един ферибот от Солун до Ливан, предполагам, щом сме към Сирия. А може и директно към Сирия, не знам дали има ферибот директно към Сирия. Ей, колко по-лесно се кара това единично ремарке. Да, ферибота ни е към Олф, ферибота ни е към Израел. Ай. Ще минем през военната зона, чат. Хайде, товарим! Отутре си собственик на комби! 325-ца, е това е! Хайде да препалим. 6898 км. Чайте, рестартирам компютъра. Рестартираме компютъра. И километража, то камион на 40 000 км. Сега ще си направим кефа. Ще вдигнем подемните оси. Таглифта. Сега ще вдигнем ремаркето. Чай, откъде може да го видим ремаркето? Така, виждате ли го? Надявам се, че го виждате. Двете ни подемни оси са вдигнати, сме общо на 4 оси. И тръгваме с 9 тона товар. 7000 км, от които ще караме около 3700, доколкото видях. Айде, раткото, тук сме ние. Гъсчица му даваме яко. Така, сега, тук влекача и полуремаркето ни са 15 тона. Товара ни е 9, т.е. общата ни допустима маса е 24 тона. Т.е. искаме разхода ни да бъде около, под 40 на 100. Под 40 на 100 е добър, приемлив разход за този двигател, защото този двигател е много мощен. Това ни е целта. 40 на 100 разход. Макар, че тук в Исландия са много тегави пътищата. И не знам до каква степен ще можем да си позволим нисък разход. Защото няма много магистрали. Има ли смисъл да чипосам двойка ТД и 150 коня? Има смисъл да изхвърлиш двойка ТД и 150 коня в кофата? Ей, това е кръгово пък да е, бе. Ой-ой-ой-ой-ой.
Какво? Ударих ремаркето? Как? Какво? Как? Човек, не ми работят спирачките на ремаркето ли, че не дозави така? Той си е за сервизиране тоя камион, ама. Нито ударих ремаркето, просто се изхлопна. Просто се изхлопа, аз си знаех, че не са за 80 тия серпантини тук. Мале, в момента не дозавива. В момента не дозавива тира. Бах ти как не дозавива. Бах ти как не дозавива. Това кръгово ли не мога да видя? Само кръгови тук. Майка ви да ева, кръгова да ева. Е, по-тесно кръгово не можаха ли да направят, между другото? Ей, трябва да го кача на бордюрите. Стел си ремаркето е по-нестабилно. Да бе, така е, ама чак така да се изхлопа. Добре, че скутерите вътре са опаковани. Добре, защото... щеха да ми ги пишат на моята сметка. Я да видим. До тук разхода ни е 40. Значи, предвид, че не сме се движили все още извън градско хубаво, мисля, че даже можем до към 35 да го свалим, което е направо невъзможно с 10 тона товар. Но смятам, че ако караме достатъчно икономично, може и да го свалим до 35. Сега аз не знам... ще карам много през Германия. Въпросът е след Германия на къде да хвана, къде са най-добрите магистрали. Със сигурност ще трябва да мина през Западните Балкани. Ама там има много граници и много опашки. Ще карам през Унгария, Румъния и България. 134 часа ми остават по GPS, между другото. Казва ми, че ще пристигна в четвъртък. Чай, фанем тук инерцията преди кръговото. Нямам трафик зад мене, няма да преча. Вече съм под 40. Бах ти икономичния. Бах ти икономичния. Моля! Да тебе, уминципа гаден, къде ме снима направо на знак. Къде еба майка ти, да еба полицейска, да еба. Липсват ти цайсите и цигарата. В устата еш си 10-10 BGT реджи. Аз цайсите мога да ги сложа, ама... То е 7 сутринта, верно, но сме на север и има бели нощи, ама... Тук сме някаква инерция. Някаква клета инерция. Тук мога да ускоря до 87. Даже... Ай, тия какво се беха умотали. Даже 88 км в час. Едва ли мога да го смъкна под 35? Но чайте да направя грубата сметка. По принцип, ако бях с нормален двигател, щях може би да карам на около 32. Обаче с този по-големия двигател, може би около 37 е реалистично. 37, 5 литра на 100 км, нищо не е за комфорта, който този двигател и кутия ми дават. Доволен съм. 37 разход е мечта. Тук гаса вече круз контрола, защото не ми трябва. Тея завои са по-бавни, ще видя. Не, ще не дозавивам много. Почваме големия баир нагоре. Към град Вик. Много прилично ги борят тези завои с 60. Нямам чак толкова голямо недозавиване. Даже това мисля, че и 65 и 70 ще мога. Пробваме 75, завода се затваря, ама не прекалено. Добре се справихме с баира, не качихме безбожно разхода. Сега тия трябва да ги изпреварвам ли клетниците?
колегата. Ах, тоа как се метна на... Е, да те... Да те ева, уминцифа, човек. Пак има знак 70 и тия майка ви да ева. Майка ви да ева, полицейска да ева. Така, до тука сме минали 244 км, ама не се вижда като зумна. Сега, имам ченгел зад мен и не мога да го изпревара тоя тир, защото ако ускоря малко, ще ми се ебе мамата. 36 и 4, да. Реалистично е 37 на 100 за целия курс, това ни е целта. Сега, просто трябва да бъдем съсредоточени до края. Между другото, тира ми е много амортизиран, аз много отдавна не съм го обслужвал. Ще е хубаво да му направим едно обслужване. Много харесвам такива пътища, дето виждаш 2 км напред завоите. Тук не дозавиваме, трябва да фащам Apex и чат. То откъде мога да го гона да го изям? След втория завой. След втория завой. Този защо скочи на спирачките? Нема такива мангусти. Кълна се. То защо... Ей, ще ти еба ти раджийската мамичка, ще ти еба. Ще ти еба ти раджийската мамичка, ще ти еба. А така ще ти еба майката. Гаден пагаджия. Да го духа ще те изпревара на всека цена максимално бързо. Айде за бояджия, нищо му нема, нищо му нема. Ние едва му го цъкнахме. То затова имам теглич отпред. Винаги теглич отпред, чат. Как мръсно ми скочи на спирачките. Буклук нещастен. Всички да ебат жена му, докато е на път. Цела седмица жена му пел ден да не види. Ако беше Мак Папазо с другия тир, щеше да стане мазал човек. Мак Папазо щеше да бъде на пастърма на пътя. Щеха да го сдържат с шпакличка. Чайте да погледна картата. Сигурно съм до към средата на пътя. А, не! Ей, ма това са много бавни пътища. А то тука няма ми къде да спя. Погледнете. Тука няма... Няма отбивка. Ще трябва щънеща да карам до това. Баси майката. Щънеща ще трябва да го взема наведнъж пътя. Обаче тук ще се дигне ново разхода по тия завой, някак. То ще е хубаво, ако мога да го изпревара некъде, ама тука дали ще го стигна до моста. Айде, ние сме царя на пътя. Много рисково изпреварване. Никога не изпреварвайте така, чат. Айде, изплатихме кредитите. Тук, ако мога да поддържам 90 км, ще бъде уродска работа. Макар, че със сигурност е по-разумно да сляза на 80. Яко гледки, много, много яки гледки. Разкошно просто. Лова всички Apex и чат. Мога ми викате Мика Хакенен. Камъните падат. Падат от небето. Мале чат, тая година. Лятото. Началото на лятото. Мисля, че беше някъде. Началото на юли. Отнесох камък. Падна ми пред колата камък. Пред соварото. И... Огъна ми... Това. Първо, откъсна ми кората долу под двигателя. И второ, огъна ми единия носач. И
такава вдобна тина в резервуара. Е такава вдобна тина в резервуара имах. Мисля, че не съм ви разправил, но ми падна камък точно пред мене. И Илонка ми докара 900 еврака. Мале. И се загледах по Илонка и ще да изтървем завода. Да си ебам мамата. Тука ще ми се качи ново разхода. По тея пътища някак. Тея завои не са направени за тирове с такава скорост. Тука трябваше да го фърля малко да не дозавие, няма как. Нямаше иначе как да взема завоя. Сега тука я пускам по инерция малко, защото тея завои изглеждат много тегави. Копале, използваме целия път! Целия път! Истински професионални тираджи. Караме картинг линията и носим цялата инерция. Бах, ти радиус има този завой. Разходът да се качи до 38, съвсем очаквано. Наближаваме ферибота обаче. Имам още 41 минути, няма да ми стигнат със сигурност. Но! Вижте ми я в огледалата, тука е лед. Сега ще фана сцепление. Добра транзиция направихме. Не дестабилизирахме камиона. Така, съвсем наближаваме ферибота. По тахограф имаме още половин час. Така че щем не щем ще ни свърши времето, но ще си взема допълнителния час. И сме окей. Така, времето ни свършва след 5 минути, но съм близо до ферибота. Допълнителния час ще го взема. Обаче тоя колега трябва да го Ой, как се парзалям. Дедо Боже, който си на земята и на небето, моля те, позволи ми да завърша, майко мила, това изпреварване успешно. Дедо Боже, да го духаш. Ай, ще ви еба и на вас, майката ще ви еба. Къде се редите? Де еба, майка ви, да еба, рошава да еба. Са не мога да излезете никога от този завой да ви еба, майката. 500 литра! Как ме пребахте? Ужас! Цялата ми икономия замина. Цялата ми икономия замина. Бах ти гадния завой, бах ти гадните п***аси, къде ме предредиха. Мръсни телкачи и да паркират на сините паркоместа цел живот. Чай намеря някакво сцепление и някакво... Мамо, тия пътища. Say this Vjordur. А вие си мислите, че е телтрите трудно. 40 на 100 през Исландия можеше да е 38, ако уния не... Аааа, съм си виновен, никой не ми е виновен. И сега караме към Дания. Тирът е яко амортизиран обаче, 13% демидж, без да съм го блъскал. Така, 45 часа. До Хирцхалс. До Дания. 45 часа 3200 еврака. Така, 111 000 евро имах на тръгване. Я да видим след 45 часа колко евро ще имам. 278 000 евро. За 45 часа работниците ми са направили 160 000 еврака, мада. Я сега си видим пътя.
What the? Копеле, никога през живота си не съм виждал такова нещо. Никога през целия си живот не съм виждал, не се ебавам, 8 см животно, боболечка. Нямам никаква идея какво беше това. Изглежда като огромен бръмбър. Не знам дали е било някаква голяма хлебарка, но такова нещо не съм виждал никога. Един пръст е такова. Нямам никаква идея откъде е дошло. Не, не беше бръмбър рогач, изглеждаше като хлебарка. Изглеждаше като хлебарка. Огромно, кафяво, не се ебавам, е един пръст голямо. Един пръст голямо, мой пръст. Направо изсмукал го с прахосмукачката и схвърлих турбата. Изхвърлих турбата, заеби тая работа. Направо чувствам се, сякаш искам да си смена студиото в момента. Имах мравки напролет, бързо се оправих с мравките, нямаше проблем, хлебарки никога не съм имал. Но това сигурно е дошло някъде отвънка. Как се е озовало тука, не мога да спекулирам. Това беше инсейнли голямо. При това на светло, в стаята, където има човек, е паси майката. Беше толкова голямо, че гледайки напред, го видях да шава с полезрението си. Копеле! Да викаме ли баретите да помагат? Това звучи като извън. Човек, вие се подигравате с мене. Аз такова нещо за 31 години не съм виждал през живота си. Колкото пръста ми! В студентите ски в общежитията са по-големи от тая ужас човек. Не мога да живея така. Сега се оглеждам постоянно, изпитвам бахти дискомфорта, заклем се. Значи утре отивам и давам 600 лева за акрилни кутии и абсолютно всяко нещо в студиото ми вече ще се намира в акрилни кутии. Ще си преподредя цялото студио. Мисли за нещо друго. Да бе, опитвам се, ама човек, такова нещо не съм виждал. Аз по принцип нямам проблем с боболечки. Никой няма да ме видите да реагирам така. Аз си глътнах езика, като го видях това. Смисъл, аз го видях. Видях го втори път. И чак тогава осмислих какво е. Не се ебам. Имам едни хиксове на пода с изолирбанд, които ми показват къде да си държа статива. Това беше по-голямо от хиксовете. А нито имам буклуци вкъщи, нито имам някаква храна оставена някъде, напротив. Аз съм много стриктен. Сега това защо така ме засичаш? Ти ебам майката. Какъв волан може да ми препоръчаш? За мен волана, честно казано, няма толкова голямо значение, колкото кокпита. GT Omega е най-инсейн нещото, което може да си представите. Така че изключително много препоръчвам GT Omega. Между другото, имам промокод в GT Omega Питка. Имам промокод Питка в GT Omega. До няколко дни ще кача видеото, което се забави супер много заради това, че нещата се развалиха. Видеото, с което анонсирам GT Omega партньорството си. Обаче, гайс, вие не можете да си представите аз колко съм доволен. Яни монтира с нощи видеото и аз го гледах. Това е бахти хвалебственото видео. Обаче, наистина, към кокпита нямам никаква забележка. В момента, къде може да се намери 46-ца на под 200 000 км. Така, моята 46-ца има много интересна история. Тя от Милано. Внесе я един чичак, който има автокъща в Владая. И има много интересна история. Реално колата е купена 2001 година, когато е произведена от някаква жена. И тази жена умира, млада. И колата остава в гараж. И нейните деца в някакъв момент решават да я продадат. И затова я намерих 2017 година на 33 000 км. Малко мрачна, но интересна история. Но наистина 46-ците не са много ценени коли. Аз като търсих 2017 година 46-ца, бях решил да си взема 46-ца на под 100 000 км и в Европа намерих 4. В момента предполагам, че под 100 000 км колите са много малко. Значително по-малко, отколкото бяха тогава. Тогава също бяха, нали ви казвам, в Европа имаше 4. И предполагам, че основно са емки. И са сигурно безумно скъпи. Само мога да си представя колко би струвала Е46-ца емкова ръчка под 100 000 км. А Субарото на колко километра? Никой не знае.
Субару до абсолютно никой не знае на колко километра е. Защото уреда му, централния му уред е сменен. Предполагам, че Субарото е на някъде около 250 000 км. Защото по сервизната история, когато аз го бях взел, сервизната история беше водена до 3 години преди това. Значи Субарото е 2003 година. 3 години преди това колата беше на 150 000 км. Предполагам, че за тези 3 години боя ли изпуснах? Ай, разсеях се чат. Нищо, имам обръщало наблизо. Предполагам, че за тези 3 години не са му направени повече от 30 000 км, понеже тогава започнато модифицирането на колата. Тоест, бих предположил, че реалистично може тогава да е било на 180 000 км, защото то наистина много модифицирано в този период. И аз за моите 3 години съм му навъртял малко под 70 000 км, някъде около 67 000 км съм му направил. Така че, според мен е напълно логично да е на около 250 000 км. Но не знам, то по тази кола няма нищо стоково. Деба, какъв е това завой, бе? Ти лут ли си, бе? Закачих булбара, мантинелата. 36 литра, айде! Вече официално сме под 37 среден разход. Закачих, но няма проблеми. Само закачих леко мантинелата. Всичко е наред. Не изгубихме скорост. Това е най-важното. Нафтата е по-скъпа от ремонта. Айде, влизаме в Австрия. Трябва ли да мина през Кантара? Предполагам, че трябва. Защото иначе защо би имало Кантар? Минали сме 2200 км от началото, чат. Колко километра ти остава до края? 2970, обаче голяма част от тях са ферибота. Трябва да мина през Западните Балкани и да сляза до Солун. Оттам ще фана ферибот до Израел. И след това трябва да карам от Израел до Сирия. Чат, нима ще видим среден разход под 35 000 за последните 2222 км ли? Трябва да спа след 4 часа. Тоест аз от Австрия най-вероятно ще вляза в Унгария и от Унгария в Сърбия. Мале, какви граници ме чакат. Да, мисля, че това е австро-унгарската граница. Да, Будапешта направо. Оп! 34,7! Замислил ли си се защо няма BMW тир? Те коли не могат да правят камо ли па камиони. Бата се едно игра Euro Truck Simulator от вчера. Това ли ти е най-дългия курс? Ми това е един от по-дългите курсове, които могат в тази игра на тая карта. Деба, майка ти, деба! Деба, гадната ти тира джийска мамица, деба, нещастник скапан! Да те чукат манафите! Леле! Леле, Жоро Игнатов да не може да ти помогне! Ще ти еба майката! То отивам да го правя инвалид! Нещастната ти мамица да еба! Мамицата ти нещастна да еба, смотаняк! Мамицата ти нещастна да еба! Слез го накажи, бих! Много бързо ускорява този камион. Що не играеш с VR-а? Защото ми става много зле, първо. И второ, защото не съм имал време да го сетъпна. 6 часа ми трябва да го сетъпна. Това е мега... Абе, ушев. Знаеш ли какво? Ще си караме така. Аре, ще ви еба п***та майчена на всички. Аре, байте си майката. Снимайте ме колкото искате. Колкото искате.
Майка ви шева, унгарци! Майка ви деба, маджарска деба! Като турски тираджия си нагъл. Батенце! Искаш ли да видиш наглост? Да забера гадния минциф, да го оставя без брона. Ще ти еба майката къде избега. Е, деби сръбските, то такси деби, техната крива мамица деби сръбска деби. Гледай, такова гадно, мръсно, мрачно време само в Сърбия може да има. В България такова гадно небе не съм виждал никога. В България само грее слънце и духа лек топъл бриз от трите морета едновременно. И го усещаш. Я го донеси тоя дюнер, да пром как се яде дюнер докато се кара тир. Я да видим чат, ще мога ли да ям дюнер докато карам? За мене не си истински тираджия, ако не можеш да ядеш дюнер докато караш. О, чат, минах ли теста? Завършил тираджия ли съм вече? Я кажете. Изядох цял дюнер, докато слушам кючеци и карам тир. Ще ме снимаш ли, Минциф? Майка ти да ева. Майка ти да ева, мъртвец. Мъртвец. Сръбски милиционер. Чат, разхода ни е 34,8. Много съм доволен. Много съм доволен. Много икономично шофираме. Кой е сложил тази къща, тук ще му е във майка. Колко километра остават? 1924. Но имаме ферибот, имаме доста ферибот. Трябва да минем през Израел, да стигнем до израелско-сирийската граница, да влезем в Сирия и там сме към Израх. Имам час и 20, аз я чекна, мога ли да стигна до ферибота? Аз влязах преди малко в Македония, едва ли мога да стигна за 3 часа до Солун? А, може и да мога. Ай, ще пробвам да стигна до ферибота и да спа направо на ферибота. Те ще ме преебат. Тунела няма аварийна. Камион 4,50 евро. Човек, гръцките тол такси са най-гнусните тол такси на планетата Земя. Просто никой няма толкова гнусна тол такса, колкото византиеца. Заклеям се. През 10 км неколко е врака, направо мраза. Това е най-противният начин да събираш пари от хората. Да прекосим цяла Гърция до албанската граница към 13 евро. Брат, 70 лева е от Кула до Патра. Нали, включваш Патрашкия мост. Но от Кула до Патра е 70 лева тол такси. В смисъл една винетка. Ревете още, че са ни скъпи винетките. Всички DLC-та ли имаш? Днеска излезе ново DLC, него го нямам. Ама и не го искам, защото те трябва да ми апгрейднат първо промоц. И тогава ще го взема. Три до 6 месеца им отнема да направят промоц. Да, до Ашдот сме. 37 часа, 2300 евро. Остават ни 300 км само. През Израел и... О, много добра рампа. Много добра рампа. Значи общото ни каране ще бъде 3600 км, което пак е бая за един ден.
Здравейте всички, как сте? Е, така се кара. Много ясно е, какво ги чакам. Сиебат майката. Те над, кой е баща ми? Чакай, това границата ли е пред мене? Та фак, това сирийската граница ли е вече? Гледай, знак и снимка веднага. А, не, това е Палестина. Чакай, бе, Палестина има ли граница с Сирия, западния бряг? Не граничи ли само с Йордан? В кръгово с десен мигач ли се влиза или с ляв? Значи, кръговото представлява включване в Т-образно кръстовище, т.е. винаги влизаш с десен завой. Но тъй като си задължително надясно, не пускаш мигач. Мигач пускаш само ако ще излезеш от първия изход, защото се излиза с мигач. Ляв мигач в кръгово не се пуска никога. Освен когато се престрояваш от една лента в друга. Това е единствения случай, в който трябва в кръгово да си с ляв мигач. Всички шофьори, които се движат в кръгово с ляв мигач, за да инструктират някого, че ще продължат да се движат по кръговото, са нарушители. И трябва да бъдат линчувани. Кръгово се кара без мигач. Може ли да се престрояваш в кръгово? Естествено, че може да се престрояваш в кръгово. Ако кръговото има повече от една лента, какво ти пречи да се престрояваш? Аз си мислех, че в която лента си влезеш, в нея бичеш. Добре, да речем, имаш кръгово с три ленти. Нали така? Обаче всеки изход има само по две ленти. Какво? Защо тогава съществува третата лента? Защо тогава съществува третата лента? Това беше най-бързата гранична проверка на планетата. Да, аз влизам в Йордан. И от Йордан трябва влизам в Сирия. Е, баси майката. Фак! Лее, ще си зареда сейфа. Чайте, че си завлеях нещо. Се замислих, въобще не видях бариерата. Чакай, че тотално бях такова. Защо трябва да минавам през западния бряг и Йордания, за да стигна от Израел до Сирия? Това няма никаква логика. Наистина малоумна работа. Нямах демидж по товара, между другото имах демидж само по камиона, ама пак е безсмислено. Контрабанда караме, чат, контрабанда. Чай, Сана, изне ли? Абе, я си еби п***та майчина, ей, араб. Я да видим тука нафтата колко струва. О, тука няма завой задължително направо, аз съм. А, няма знак задължително направо. Ех, е, 95 цента. Alaskan Road Truckers. О, да, това е много яко. Те отдавна я бяха такова ли. Леле, това какъв баир е. Това какъв баир е. Заминали чат. Средния разход. Аз ви казах, че 37 е най-реалистично. Гледай, катера баира 90 на 100. Заеби тази работа. На 34,5 бях паднал, сега съм пак на... Ой. Копеленце, какви са тия завои? Как тук е 90 ограничението на майка ви скапаната промоц? На майка ви скапаната промоц има доста... Копеле, карам с 40 и ме глобяват на майка ви скапаната йорданска... Какви са тия чекпоинти насякъде, бе? Шегиева си. В топа е война, човек. Виж, че табелата с чекпоинта е надупчена с куршуми. Еби му майката. Айде още чекпоинти, копала. 10 км в час ограничение на чекпоинта. 700 евро, защото съм минал с 40. Аре на майка ти п***ката умряла. Тука ли съм въобще?
Къде трябва да паркирам? Аха, окей, добре, видях. Километра, 1339 литра нафта, 7000 експириенс. Цяло ниво дигнах. Чат, какво ще кажете за това паркиране, а? Това дали не беше най-про паркирането, което някога сте виждали, а? 150 часа и 50 минути. Райкевик до Изра. А, бах ти добрия курс. Я да видя колко пари имам. Аз не погледнах. 700 000 евра кама. Дайте да вземем още камиони. Пловдивското Волво. Яко обороти им правим, човек. Трябва ми да дадат отстъпка най-накрая. Ай-ай-ай! Трябва да почна да им модифицирам вече камионите малко по-малко. Да им взимам по-хуи камиони. Така и аз сега да им назначим колешки. О, тая е топ смаш п***ка чат! Наемаме. А, Ирена К. Тая е българка. Тая ще я пратим за шеф. Пращаме за шеф. Я да видим сега. Шофьорите. Какво правят шофьорите? Ти изкарват пари вече, бе. Я да видя моите камиони. Райан ме е минал по километри. Мамицата му да еба. Мамицата ти да еба, Райан. Ама това е, защото аз карах много другия камион. Направила 5000 км повече от мен на неговия. Колко километра са ни направили общо камионите? Нека е към милион. Може би. Последните 7 дни 700 000 евро. Чат, колко гаражи още да си направя? Трябва да си купим сирийски гараж.